Аз съм Севеселина Лилова и съм директор в финанси на А1 България. Преди да работим в А1, работих в няколко други индустрии, специално в шеф-сервисите. И преди това беше най-дългият ми кариерен път в PricewaterhouseCoopers, почти 9 години, която беше първата работа, с която Йорги започна. Може би, както всички млади хора, които започват в PwC, моята мечта на работа беше да стана именно директор в финанси и мисля, че вече се реализира. PwC ми позволи да се срещна с много професионалисти в различни области, в много и най-различни индустрии, да взимам решения бързо, да се налага да се променят планове, да уча бързо, да работя нещо, което в началото не мога и е предизвикателно, но пък за сметка на това с усилие и с много труд става успешно накрая. Така че PwC ме научи на тази дисциплина, на това любопитство, на последователност, което изпълнявам и използвам в днешната си работа. Да, разбира се, няма как да съм успешна или един професионалист в PwC да е успешен без екип, който го подкрепя и който говори напред. Имах много ментори през годините. Част от тях работят все още в Pricewaterhouse, част от тях срещам извън Pricewaterhouse по други професионални проекти, но винаги с удоволствие се срещам с колегите Боряна Димова, с Цвети Ценкова, Петко Димитров, много се възхищавам на Албена Маркова, разбира се много други, и им благодаря за подкрепата през всички на тези години. Ако могат въобще да не мислят, а да започват, защото това ще им даде възможността да опитват веднага. Трябва да бъдат любопитни, отворени към всякакви идеи, отворени към тези възможности, да мислят извън кутията, да са уверени в себе си, че задължително ще бъдат успешни след като са част от тази компания.